Great. Bah, si veš, kaj tega nik naprej. Sini, to treba se dokat sini, to virdu se najdu vas. Good. Nice. Да съм тук и да го има това главна. Наша колежка ми така, че имам много маки в тази песен и съм много песен, че нямам ще причина. Искам да знам причината, що не съм в тази песен, брати. Седях си мислих как този трак ми даде някаква мисъл от сорта на може би бих се радвал да слушат само един и биха били окей с това. Обаче сега това е да едиш мисля, че Карпов пържени. Окей, ще велиш известно време, но друго си е да имаш разнообразна доставка и да се изпълнят цели, да се изпълнят фестивалата по някакъв много по-различен, много е различно от това нещо и има някакви артисти, които, примерно, те да знам, МБТ, да кажем, като чуеш МБТ има един конкретен филм за доста първолинейен и доста експериментират, примерно, в албумите, като много макив мене. Обаче да си мисля как някакво аз все едно в този албум чувам неща, които са песен и това нещо е малко, може да е плюс, може да е минус, някакси много обогатя, аз като слушам този албум, правя съм обогатен просто като човек, като Влад, какво това са 100 000 емоции, даже много че ми го написал един вика, брат, слушам една песен, мисля, че това са най-добрите песни, пускам те като направо вкараш един такъв емоционално влакче, такова на скоростно влакче, дека просто му прекарат и толкова емоции, се му преживят няколко песни. Седях си мислих, наистина как е много важно да вкарат хората да ги предизвикат, окей,
окей, това го знаем, това дойде, това пакет тук. И очаквам, няма контраст, няма... Проблемът е в ефикасността, рядко се бърка с стил. И стила рядко се бърка с ефикасност. Да. Може да е Така. може да бъде различно всеки път. Ева. Това е ред на мисли. Трябва да прекараме това, което виждаме в социалните мрежи, мили дами, еднакво и различно Наистина, брат, аз направо след 5 има петничка. Само някой да загадна, защото и в естетиката има изкуство, и в изкуството има естетика. Най-хубаво е като Конното на природата е, че там трябва да един няма. Браво, топа, понякога лимиш. Мачка, Понеже, че нали, това, което каза за хората, нали, които живеят това нещо явно, да спреш на... Good. Да спреш на окей, брат. Да продължаваш и те изведнъж изкачат 50 братве, където не е в началото като показах като естрада. Good. Има някакво спонтанно увлечение. Кой имаш известния опит да си каже много хубава тема, която той няма как да не е. График, да не е. Много хубаво да върша цялата песен. Good. Ако бъдеш хора е малко като да бъдеш треньор на някакъв футболен. Good. Да ангажираш, за да е най-пълноценен. Нападател. Дума тук е 40% на това. Ще кажа това песен, спреш ли това песен, с кой да направиш? Понякога, ако не върши,